В областна администрация Видин нееднократно са обсъждани проблемите с километричните опашки от тежкотоварни автомобили, които се образуваха по околовръстния път на град Видин, достигаха почти до град Дунавци, а на моменти тежкотоварни автомобили бяха спирани още на околовръстния път на град Монтана. Съвместно с другите институции и ведомства са търсени начини за реагиране в различни критични ситуации, свързани с предотвратяване на пътно-транспортни произшествия, поддържане на чистотата около пътя, осигуряване на възможност на леките автомобили да преминават безопасно по трасето от и към Дунав мост, предлагани са държавни имоти за обособяване на паркинги, дискутирани са възможности за изграждане на електронни системи за управление на трафика и други. Въпреки че областният управител на област Видин няма конкретни правомощи и компетенции по отношение изграждането и функционирането на така наречения буферен паркинг, от страна на администрацията винаги е оказвано действия за решаване на проблемни ситуации, категорични са от пресцентъра на институцията. Областният управител не е издал разрешение за строеж на обекта, тъй като съгласно Закона за устройство на територията, той издава разрешение за строеж само за обекти на техническата инфраструктура с обхват повече от една община или за обекти с регионално значение, т.е. при условия, на които визирания паркинг не отговаря. В тази връзка областният управител не е компетентен орган по въвеждането в експлоатация на въпросния паркинг. Разрешителното за строеж е издадено от община Видин, а всички строителни книжа и техническа документация са съгласувани от предишния борд на Дунав мост Видин Калафат АД от българска и румънска страна. От страна на областния управител на област Видин не са издавани и административни актове относно организацията на движението към и от визирания паркинг, тъй като това е в компетенциите на органите на МВР. Пътната връзка е въведена в експлоатация от Държавна приемателна комисия. От началото на месец юни са проведени множество работни срещи с ресорни институции и ведомства за обсъждане на възможностите за облекчаване на тежкотоварния трафик, така че да се намали времето за изчакване на тежкотоварните автомобили и да се предотвратят опити за нарушаване на реда за преминаване. От страна на превозвачите и Министерството на транспорта и съобщенията е изразено становище, че за решаване на проблемите за достъпване към граничния пункт е необходимо да се направи проучване за въвеждане на електронна система виртуална опашка, администрирана от Дунав мост Видин Калафат АД или друга държавна институция, чрез която да бъде осигурен равнопоставен достъп до граничния пункт чрез мостовото съоръжение. От страна на дружеството, стопанисващо моста, ще бъде направено проучване за възможностите за въвеждане на единна електронна система за контрол на трафика и съответните финансови параметри, необходими за обезпечаването й. От страна на областна администрация Видин ще бъде оказано пълно съдействие на контролните и разследващите органи, извършващи проверките, разпоредени от министър-председателя Димитър Главчев, се казва от пресцентъра на областна администрация Видин.